Здравейте! За вас от Планираме книгата, тук е представителят на Аз чета, Еми. Тук сме с Ники Руева от читалнята, която ще ни разкаже какво прави читалнята на Планираме книгата. Здравейте, приятели! Както вече беше казано, читалнята е и на Планираме книгата, което не означава, че тя не функционира и в градската градина, както обикновено. Тоест, в следващите 6 дни можете да ни намерите на двете места. Това, което сме ви подготвили, както обикновено, може да си направите читателски карти, много срещу дарения. Донесли сме една скромна селекция от книгите, с които разполагаме на място в павилиона в градската градина. Има различни опции за четене, т.е. имаме един специален кът за четене, който е вляво от нашия щанд. Ще ви снимаме с видеа, ако дойдете и проявите инициатива. Другия вариант е ние да ви хванем натясно и пак да ви снимаме с видео. Последните дни на панаира, петък, събота и неделя, ще има една изненада за посетителите на нашия щанд, но няма да разкривам, просто ще ви очаквам на място.